Българската баница е много вкусна. Обаче, братле, на този начин на живот, много въглехидрати, много мазно, лепи се навсякъде това нещо. Вземам от тези на Lidl, защото винаги са повече в пакетче. Запасила съм си, баници ще се ядат. Та, ако ги видите в Lidl и не харесвате глутен, може да си ги закупите. Предварително съм си изтеглила и съм си написала рецепта. Тук имам 13 бройки. Оризови кори. Котич. Без значение от марката. Това е 200 грама. 4 яйца. Един тиган, който ще поеме цялата тежест на рецептата. И доста тежък, с него мога да убия човек. Не знам дали знаете, но една стандартна българска баница, една тава баница с 500 грама кури, средно ви носи между 3400-3600 калории на тава. Всички обичаме да си хапваме и като почнем няма спиране. Отиде половин тава. Ако искате да варите прес и да правите тяло, въглехидратите не са ви враг, но трябва да са в определено количество, както и протеините. Всички обичат да злоупотребяват с протеините, но аз не. И да, вадя преса на високи въглехидрати. Вау! Ама и тренирам много. Имам си едно яйце. И към него ще добавя безлактозно мляко. Хубава работа. В това нещо, в тази смес ще потапям оризовите кори. Така, сега идва ред на следващото. Три яйца. Двеста грама котич. И идва ред на бъркането. И това е плънката за баницата. Сега ще ви кажа нещо под секрет. Може да си добавите и шунка. Шунка, луканка, всичко може да си добавите. Вземам си тавата. И понеже е голяма мазаница и голямо лепане, работя и вземам си една дъска. Сега ще ви покажа. Така.
Това се забравих след Коледа и имам по-голям диаметър и ще изглежда малко странно, затова заложих на тази визия. Та ето така изглежда оризовата баница. Да, вкусна баница. Пази се, защото пари.